Здравейте! Това е прогнозата за времето на ТВ7. Утрешният ден ще започне с мъгли в западните и в централните части от страната и разкъсани облаци по Черноморието. Още преди обяд обаче облачността ще намалее и след обяд у нас ще се установи слънчево време. Вятърът ще е слаб от изток, северо-изток, а максималните температури ще са между 8 и 13 градуса. Слънчево ще е времето и утре в планините. Сутринта по високите части температурите ще са отрицателни, а след обяд те ще са около нулата. По планинските върхове вятърът ще е слаб до умерен от запад-северо-запад. У нас в неделя ще има повече облаци, но пък температурите ще останат без промяна около 10 градуса. През първите дни от следващата седмица времето ще се затопли и към сряда максималните ще са между 13 и 17 градуса. Тогава обаче на места очакваме да превали. Такава е прогнозата за времето. Аз ви желая спокойна вечер, а ви останете с програмата на ТВ7.